Здравейте! Аз съм Димитър Вачев, менеджер технически обучения и развитие в консултантската компания в платформата на Amazon Web Services, техният най-голям представител и единственият премиер партнер за Европа на AWS HeleCloud. Изключително се радвам да поканя всеки, който има желание да се запознае и занимава с най-бързо развиващата се сфера в момента на курсът, организиран от HeleCloud инфраструктурни архитектури с Amazon Web Services. Курсът е изключително полезен поради участието на множество гост-лектори, инженери от HeleCloud с дългогодишен опит в сферата и практическо приложение. В него ще покрием основните услуги на Amazon Web Services с техните специфики за изграждане на инфраструктура. От потребители, права и нива на достъп, до услугите в различните слоеве на архитектурата, свързаност, изчислителни ресурси, файлови системи, бази данни, надежност и сигурност и други. С придобитите знания ще можете да боравите умело с услугите за изграждане на свои инфраструктури и също така допълнително да се сертифицирате официално към AWS като архитект ниво 1, известно като AWS SA Associate. За да навлезете в света на облачните технологии с AWS лекота, ще е прекрасно, ако имате допълнителни знания и умения за работа с мрежи, мрежови протоколи, операционни системи, основно Linux, и владеете английски език. Ако искате да се потопите в нови знания за едни от най-актуалните технологии в момента, предадени от опитни и квалифицирани консултанти и инженери от HeleCloud, запазете своето място сега!